съм стоп моушен аниматор и в следващото видео ще ви покажа как може да анимирате вашата кукла и пластилинова човече, което аз ребофано използвам, бива блъскано от кола. Давайте! Ще вземем нашата фигурка и ще поставим на местото й. Видяхте първия начин. Следващия начин ще бъде като я поставим гледайки към колата. И нека да започнем да... След това справим героя, но бива блъснат. Сега спеваме ръцете, движим колата малко. Движим колата, дигаме човечето. Движим колата. Дигаме човечето. Мърдаме колата. Ако сте забелязали, сега съм направил около 106 кадъра. Това е, че започнах да използвам 15 кадъра. Так, нека да мърдам колата. Мърдаме. Още. Още. Ще правим още една част за сега. Това бе първата част. Ще правим още една. Какво са? Това са едно. Утре ще пусна пак още една част, която ще покаже малко по-трудни неща. Като пример как героя, примерно на колата, човечето ни бива ударено от колата и някак си то колата удря с стъклото и някак си се издига, излита колата минава и пада на земята. Утре ще го покажа. За сега, чао! Ако имате въпроси, пишете в коментар.